малко село, Митровци се казва, близо до Чипровци. Това е толкова малко, че до ден днешен няма обхват на GSM-ите там. Роден е на 15 юли 1938 година, но това 15 юли малко със закъснение го приемат за дата, просто никой не си е давал труд да запомни кой кога по-точно е роден. Неговата майка се казва Иванка, аз всъщност съм кръстена на нея. Тя ражда баща ми на 20 години след 4 годишен брак, което за тогавашните времена е било доста лошо положение като цяло. И умира на 36 години, когато той е в 10-ти клас. Това по принцип беше голяма трагедия за баща ми, разбира се. Много е настояла баща ми да учи, пребивала го е дори от бой само и само за да учи, защото, както виждате, е доста хилав бил. Това е нашата къща там, която, когато той е бил дете, е била само една стайчка от сурови тухли. Отстрани има страшно красива река, в която ясно е, че просто не са излизали. Самата аз като дете също съм падала в нея. Иначе местността е много, наистина е приказна. Това са негови приятели от детските години. Това продължава да са негови приятели. На тази снимка е написано, че това са неговите родители, но всъщност това действително е неговия баща Иван. Това е неговата втора съпруга Николина. Самата тя е всичко на всичко 10 години по-голяма от майка ми и баща ми, но тя се грижеше за тях като деца, за нас като внуци, те й казваха майко и до ден днешен го считам за прекрасен пример на семейна толерантност от всякъде. Това е тефтера, мисля, че е неговия учителски тефтер, който той преподава в Смядово български език и литература, е бил изключително стриктен учител. Въпреки всичко, учениците са го обожавали и до ден днешен поддържаме за връзка с някои от тях. Това вече са неговите свидетелства за завършен клас. Да, Белимел завършва гимназия. Зубър, какво да ви кажа? Община Чипровци, разбира се, е абсолютно част от всичко, което правим и на нея дължим много. Това тук в бебето съм аз. Това е изписването ми от родилния дом, това е сестра ми, това е баба ми, двете ангелинки. И баща ми, който е бил много разочарован, че има второ момиче, но на тази снимка не е много разочарован като цяло. Улица Професор Живков, мисля, че това говори и само за себе си. Това е снимка на село Добродан. Това е селото на бащата на моята майка. Също невероятно красиво место в Троянския Балкан. Баща ми беше, да приемем, че добър зет. Изкарваше много време там. Имаше възможност за плодотворни действия. Това е една снимка в Ленинград. Там той е специализирал 6 месеца и разказваше изключително интересни неща за престоя си там. Това мисля, че е абсолютно историческа снимка, зет и тъщ. Така че, колкото и да имаха конфликти, мисля, че спокойно си съжителства и тя много добре го гледаше баба ми. Това са негови приятели и колеги в Париж. Той е специализирал 6 месеца там. И аз си спомням, че аз бях толкова малка, че го бях забравила баща си. Не можах да го позная той като си дойде. Това е снимка на моите родители от тяхната сватба. Това е мисля, че е в Борисовата градина. Майка ми е облечена в зелена рокля
Това малко е семейна традиция. Нейната майка също е била в зелена рокля, когато са се женили. Това е на изпращането на баща ми за Париж. Тук е написано Ангелина, но всъщност това съм аз, Иглика, на 7 години, а това са баба ми и дядо ми. Между другото, това са изключително личности в нашия живот. Дядо ми е историк, изключително начетен и образован, а баба ми сама по себе си историческа личност и тя заслужава отделен филм. Това е баща ми във Виетнам. Изключително също е интересен и плодотворен период. Спомняте си контактите на България с виетнамската култура. Много интересни неща разказваше за това. Това е покана за обяд от единия Тодор Живков към другия Тодор Живков. Това беше обект на много шеги в къщи и също тема на отделен разговор, защото баща ми беше съветник на държавен глава. Както историята знае, баща ми печели конкурс за научен сътрудник в тогавашния етнографски институт в София и пристига тук и почва да се бори за своето място. Характерно за него е, че той, запазвайки абсолютния преклонение пред авторитетите, започва да изгражда собствения си имидж, бихме казали в съвремието, на учен и да търси своето място под слънцето. Работата му в етнографския институт, който по-късно се отделя фолклористиката като отделна наука, се бори за идентичност. Това са негови колеги. Тук мога да отбележа Леля Таня, негова наша кръстница, моя кръстница и тяхна кума. Тук най-вдясно. Тази снимка е абсолютно историческа. Тук е заедно с Михаил Арнолдов и се отразява приемствеността в етнологията и изобщо в хуманитаристиката в България. Страхотна снимка, наистина историческа. Това вече е сериозното празнуване. Той вече е станал научен сътрудник. Това са роднини, приятели. Лично аз имам съвсем смътен спомен от това събитие. Мисля, че аз още не ходих на училище тогава. И си спомням, че вкъщи беше някакъв океан от цветя. И само си спомням, че се случваше нещо важно. Но какво точно, разбира се, не можех да разбера. Беше безкрайно интересно. Някои хора вече и аз самата не мога точно да ги разпозная. Баща ми остави 10 книги, научни, написани. И това е първата от тях. Категорично искам да обърна внимание, че той от Северозападна България, където антифашизма е кауза, и това е първата книга. Мисля, че повечето колеги са съгласни, че той го обобщи, написа, намери, систематизира антифашистския песенен фолклор. Втората книга "Народ и песен", в нея за пръв път издига своята парадигма, че фолклора е тип култура, а не просто сбор от песни, танци или нещо такова. Третата книга "Фолклор и съвременност" също е изключително добра. С четвъртата си книга "Етнокултурно единство и фолклор" той посяга към новите територии на етнологията. Етнологията е една от струните в оркестъра на хуманитаристиката. Тъй като лично аз нямам какво повече да добавя към това изречение, ще го оставя такова каквото е. Това е една прекрасна сребърна чиния, която е подарък от колегите на баща ми за неговата 50-та годишнина. Мисля, че той тогава беше наистина в пика на своята научна, личностна и всякаква реализация. Това е едно писмо от Филип Тилни. Баща ми, както знаете, беше франкофон, имаше много топли връзки с Франция, поддържаше отношения културни, професионални, научни. Това е един от международните симпозиуми, на които той участва. Изключително плодотворно също международно сътрудничество. Това са негови колеги.
Това са негови колеги от секция Словесен фолклор. Знаете, има различни секции. Музикален, танцов, словесен. Така, това е част от неговата среща на Бургаския международен фолклорен фестивал, на който той беше 17 години председател. Това са негови колеги. Това е Кирил Стефанов. Просто виждате, както винаги, е в действие. Това е един от симпозиумите за проблемите на фолклора и това, което той непрекъснато се бореше, че за мястото на фолклора е върху сцената, да се преосмисли, че трябва да бъде интерактивно и че всеки може да направи с фолклора каквото намери за добре и че той има право на собствено живот и на собствено мнение, на собствена интерпретация. Това са част от лекциите му по етнология в Пловдивския университет. По това време аз вече бях студентка и можех по-активно да ги слушам и да помагам. Силно казвам да помагам, но бяха много трудни за разбиране. Това е схема за мястото на етнологията в общата хуманитаристика. Това, което виждате, е схема на родствените връзки, точно как се броят колената, кой с кого е роднина. Това е неговия първи диплом за научно звание. Най-първия, разбира се, след дипломата му за висше образование. Надолу това са дипломи за доктор на науките и, разбира се, професурата. В интерес на истината той стана професор на 40 години. Аз бях втори клас. Синдром е следващата негова книга. Всички знаем, че Балканите са буре барут и той каза своето мнение по този въпрос. До следващата запетая е сборник с негови статии, които са излезли в пресата. Изключително интересна, защото тук той излиза не толкова като учен, колкото като личност. Разбира се, много са интересни и актуални до ден днешен. Увод в етнологията е, може би, най-обобщаващата и най-мащабната работа в тази област. Това е нещо като учебник, нещо като, не знам точно как да го нарека, но мисля, че сега да го чете. Обред и обретен фолклор, това е сборник, вероятно той е бил редактор на този сборник. А що се касае до поглед през рамо, това са събрани негови неща, които майка ми и сестра ми събраха и се издаде след неговата смърт. Locus Universum е последната книга, която издадох, когато баща ми беше жив. Тя е в съавторство с майка ми. Те двамата я създадоха и написаха, също много интересна, и в нея се описват и успешно се справят да намерят паралелите между локалното и вселенското. Баща ми, освен учен, беше и личност с изявена гражданска позиция, невероятна харизма и чар. И това беше причината да го изберат за депутат от Чипровския избирателен район. Мисля, че той правеше абсолютно всичко по силите си за този район, за развитието на културата, за торлаците като цяло. Какво да кажа за чипровци? Той обичаше чипровци, чипровци обичаше него. До ден днешен действително много се гордеят с него. Той държеше много на тях. Фолклора, изобщо цялостната култура в Чипровци е уникална и той подкрепеше във всяка една гледна точка. Както виждате и самия килим, върху който са поставени тези грамотия чипровски. Като си има предвид, че баща ми е от Чипровския край в северо-западна България, неговите изключително топли отношения с Бургас винаги са ме поразявали географски. Основател на Международния фолклорен фестивал в Бургас е Филип Кутев и баща ми го наследява. Той беше 17 години председател на този фестивал, като прибави и научна конференция. Приноса за този фестивал и за тази научна конференция на баща ми са огромни. Бургас го оценяваха, направиха го почетен гражданин. И както каза баща ми, Бургас е част от моето семейство, Бургас е част от личната ми автобиография.
Това е фондация Човещина, което само по себе си говори за същността на нещата. Може би най-голямата заслуга на професор Живков е създаването на фолклористка и етноложка школа в България. Той създава абсолютно митичния кръжок по фолклор в Софийския университет, от който са излезли всички в момента най-добри хуманитаристи в България. Тук са още много млади, на терен, те самите още не знаят какво искат. Много от тях в момента са професори, да не кажа почти всички. Изключително много държеше на теренната работа, за да могат да се обработват материалите и да се комуникира с източниците. Се говори за работата с младите и той я вършиш. Определено. Това са част от дипломните работи на негови студенти. Много от тях бяха докторанти, после станаха аспиранти, накрая докторанти, по-настоящем вече са професори. Това е направо едно ветрило от научни кадри. Асоциация Онгън е основана от Росен Малчев, също студент на баща ми. Спомням си го като съвсем млад студент, клющав с очила. Баща ми работеше много активно с студентите, но работеше и във всички краища на България. Значи, работеше много активно в Пловдив, в Паисий Хилендарски, работеше в Русе, работеше в Шумен и абсолютно навсякъде си го смятаха за техен си. И в Шумен, и в Русе, и в Пловдив, и в Бургас, и в Чипровци, и в София. Това е навсякъде събиране с студенти, на работа, конференции. В Пловдив работата, разбира се, е просто без еквивалент. Враца, както виждате. Тук мога да кажа наистина, че баща ми имаше невероятно присъствие. Аз и преди съм качала и харизма, просто увлича абсолютно всички и си даваха максимум от си. Това е майка ми, професор Веска Кожухарова-Живкова. Сама по себе си е невероятен учен и в международен мащаб. Мисля, че без нея баща ми никога нямаше да бъде. Това е Пейма, настоящия директор на Институт фолклор, невероятна личност, великолепен музикант и надявам се отличен ръководител. Това е Венци Димов, съпруг на Лозанка, невероятна личност, невероятно дар слово, журналист, страхотно предава има съдът обяд. Става по абсолютно начин. И Анелина работи активно, как забравих да спомена Благоевград, разбира се, и баща ми и там преподаваше дълго време, и там основа етнология, и там го считат за техен по-точно. Влад Пенчев, разбира се, изключително обжаван човек, баща ми, той ще говори на погребението му, сега да споменавам, също страхотен, учен, страхотен човек. Милена Беновска, заедно със своите студенти, също така се каже, част от цялата компания. Ваня, вероятно, сътрудник на ми, приятел на страни. Лично не познавам, че аз не ходех на училище, пък тя беше в гимназията. Това тук е Васко Гарнизов, също един от студентите, и после беше министър. Въобще вече сериозен човек, за мен, разбира се, си е Васко Гарнизов. Това е абсолютно невероятният Георг Краев. Георг си е Георг, просто няма какво е по въпроса. Това са също колеги на баща ми, снимката е доста отдавна направена.
шанса, също докторант на баща ми. Страхотна снимка тук на стълбите, Елена Бокова и колеги. Така, много се радвам. Това тук е Анатол, който е първият дипломат, така да се каже, най-първият из първите. Вече професор, сериозен научен, от Батълци. Абсолютно и той е такъв тип местен патриот. Това е Евгения Мицева, великолепен сътрудник. Това е въпросният Росен Мачев, който си го спомням, който беше много слаб и вече продължава да си е само с очила. Наш съсед също така. Основател на асоциация Онгъл. Та за асоциация Онгъл, плюс всичко останало, тя дава и стипендия на името на баща ми. Този стипендия се казва професор Тодор Живков. Надолу това, което виждате, са част от сборниците, на които баща ми е бил инспиратор, главен редактор, организатор. Това са диалози за човека и човешкото, разрушаване на порядъка. Има един страшно интересен, който е в търсене на митичната тъкан, който аз не виждам в момента. Също изключително интересни. Заглавието и концепцията обикновено са негови. И изключително интересни неща и нов поглед към нещата. Пловдив относително късно има своя университет, но затова пък относително бързо има своята етнология. Професор Живков е инициатор и ментор на етнологията в този прекрасен университет. Това е една чудесна снимка от аудитория, кръстена на името на професор доктор Тодор Иванов Живков. Аудиторията е прекрасна, слънчева, предразполагаща към научни търсения. Това е Валя Райчева, сама по себе си прекрасен учен и куратор на настоящата изложба. Това е Диана Радойнова, последният докторант на професор Живков, също вече професор. Магнетична личност, харизматична, емоционална. Успех пожелавам на нея и на нейните студенти. Както вече казах, списъка от дипломанти, аспиранти и докторанти на баща ми е изключително голям. Повечето от неговите докторанти вече са професори, даже този списък е малко непълен, има още от тях. Повечето вече са професори, ръководители на големи научни, национални институции. Мисля, че това е венеца на цялата педагогическа кариера на баща ми. Имам чувството, че професор Живков повече от 100 години беше главен редактор на списание Български фолклор. Това е една невероятна работа, в която всеки можеше да напише дори и своите най-смели виждания по всеки един въпрос. И нещо, което не знам дали всеки знае, но абсолютно всяка дума беше проверена лично от него. И най-интересно е, че дори когато вече беше излязла всяка книжка, той сядаше и я прочиташе от начало до край. Нещо, което винаги ме е изумявало. Това са ордените и медалите на баща ми, включително Кирил и Методий за заслуги към българската култура. Напълно заслужено той ги е получил всички тези отличия. Това е депутатската карта на баща ми. Той беше представител на Чипровския избирателен район.
кабинет на професор Живков и ако изключим съвременната техника, без която вече никак не можем, всичко си е абсолютно така, както си беше. Значи, това е бюрото на баща ми, което в реалния живот беше някакъв океан от книги, натрупани, бележки. Както той казваше, половината ми живот мина да търся едно лище. Пушеше като комин, ужасно много. Пишеше на тая Ерика машина, която тропаше страшно силно. Освен това, почеркът му беше абсолютно отвратителен. Майка ми още има писма неразгадани и неразчетени. Просто нямам представа всичките машинописки как са преписвали неговите неща. Но това беше света и светих за баща ми. Неговото бюро и неговия кабинет. И тъй като това е мой филм за моя баща, ще ви издам и някои лични неща. Например, в това бюро, тук ниско долу, имаше клещи и топчета за обувки, тъй като аз бях тинейджър през 80-те. И той блокира какво да прави, с научен ми сменя топчетата на обувките и в интерес на истината го правеше перфектно. Винаги е държал много на външния си вид, както и на външния вид на околните. Друго нещо, примерно какъв подарък ми направи той за 18-я рожден ден. Значи това е издание на Николай Лелиев, изключително колекционерско издание, което той успял да намери и да ми го подари. Аз въобще си мислех, че той няма представа аз какво обичам и какво харесвам. И честно ви казвам, от този подарък бях като зашеметена. Не знам още какво да добавя, защото мога да ви разказвам страшно много неща за него. И ще ви покажа също неговия любим фочор, в който той не разрешаваше абсолютно никой да сяда. Това беше фатърщула и само той седеше в него. И може би сега е момента да кажа какво смятам, че съм наследила от него и какво искам да наследя. Значи, най-характерното за него беше, че за него нямаше незначителни неща. Независимо дали той пишеше новогодишни късмети, пожелания за книги, каквото и да е, фразата винаги беше изпипана до последно. Това нещо считам, че и аз съм го наследила от него, скромно казвам. Другото, което мога да кажа, че само ЦСК, разбира се. Това е може би най-общо казано. И последното, което ми е казал един от неговите докторанти, че той за своите ученици винаги имал по-големи амбиции, отколкото те са имали за себе си. Това много ми хареса и смятам да го използвам и аз за моите ученици. Последното нещо, което искам да ви покажа, така да се каже, е неговите деца. Защото аз съм представител на един от шестимата биологични наследници, най-високи обаче. Това е сестра ми Ангелина, това е в къщи, където има много картини, той много харесваше и обичаше живопис. Сестра ми носи бремето на умната дъщеря, слава Богу, пък и тя е първо дете и винаги първите деца са променени с повече мечти и амбиции. А това долу за мен е абсолютно невероятна снимка, на която сме всички роднини, заедно с неговите ученици, на улица професор Живков. Ако мога да завърша, че аз лично нямам чувство за загуба, защото все си мисля, че той ще влезе от някъде.